Сега къде отиваме, колеги? Брифинг на столичния кмет за щетите след обилния валеж снощи. Нека да чуем какво има да ни каже тя за ситуацията. В района Драгалевция, доколкото знаем. Там е Юлия Наева. Добро утро. Добро утро. Здравейте от околовръстния път на София. Малко по-спокойно бихме казали вече обстановката в столицата, но подробностите от първа ръка сега ще разберем от столичния кмет Йорданка Фандъкова. Тук е и директора на аварийна помощ и превенция столична община Краси Димитров. Здравейте, госпожо Фандъкова, как премина нощта, на колко сигнала сте реагирали? Ситуацията вече се нормализира. Тази нощ паднаха много големи количества дъжд. Най-сериозна беше ситуацията в районите Кремиковци и Витоша. Тук на това място работихме с екипите между 12 и 3 и успяхме да възстановим движението на Южната дъга. Големи количества дъжд се стичаха от планината. В Драгалевци и в Симеоново имаше сериозни поражения, но там също се овладя ситуацията и улиците, движението по улиците е пуснато. Градският транспорт се движи навсякъде. Над 120 сигнала получихме през нощта. Всички екипи бяха на терен, както нашите екипи, така също и на пожарната. И реагирахме своевременно. Продължаваме да следим обстановката, тъй като прогнозата отново е за оранжев код за днес. Изпускат се контролирано общинските язовири на територията на общината, както и Панчарево, язовир Огняново също. Следят се нивата на реките. Повишено е нивото в най-ниската точка на река Искър с около 70 см. Това все още не е опасно, разбира се, не е рисково, но продължаваме да следим обстановката и да реагираме на сигналите. Безсънна е била нощта за жителите на Бухово, на Яна, на Желява. Господин Димитров, какво е обстановката към този час? Вчерашния ден след 22 часа, след като получихме първи сигнал за Бухово и това, което видяхме на радарите, че е силен облак, градушка над Бухово, пратихме всички екипи. Аз бях на място в Желява. Видях много буйна река, която беше две къщи. Едната необитаема постройка, другата имаше една жена, която живееше в нея. Успяхме да евакуираме нея, тъй като нивата на реката бяха много високи и беше бурна реката. Това идваше от над Желява от планината. Успяхме два от мостовете да отбентиме самите паднали дървета, които носеше реката, за да може да има по-голяма проходимост на реката, така че останахме там с два екипа в Желява. След това отидохме в Яна. Имаме едно голямо завиряване, което е между Яна и Бухово. И в Бухово основните пътни артерии бяха под вода. За момента до отминаване на водата, до късно вечерта, 12 часа, дойдохме тук на място с всичките екипи. Успяхме да спасим платното от посока център и тук започнахме да отводняваме. В 3 часа отводнихме целия район тук и столичния инспекторат с фирмите почисти, така че да има проходимост на Южната дъга и на основните пътни булеварди. Продължаваме в момента да работят 5 екипа, защото имаме сигнали в районите Симеонови и Дъргалевци. В момента експерти в Желява и Бухово ще огледат щетите по инфраструктурата и пак ще обходят заедно с местните жители къщи и дворове, за да видим какво е нанесено като щети и с какво можем да помогнем. Да отводним или да помогнем към възстановяването. Най-важно е, че пострадали няма. Така че обстановката продължава да се следи с оглед на очакваните нови количества дъждове. Благодарим на Юлия и на нейните събеседници, сред които столичния кмет. Изпращайте и до нашата редакция сигнали, ако някъде има проблеми. Видеа и снимки очаква.